Краят, по мнението на нашите събеседници, настъпва в началото на 90-те години с идването на демокрацията. Предлагаме ви да видите кадри, които Тодор Терзиев е записал преди почти 10 години. Виждате и сега какво е останало. Какво ли ще бъде след още 10 години? Господин Терзиев, идеята да бъде направен филм, посветен на Параклиса Свети Георги, е ваша. Какви чувства ви обземат пред тази картина? Наистина, картината е покъртителна, както всички виждате. Аз идвам 9 години след като заснех онези уникални кадри. Казвам уникални не заради някакви художествени качества, но просто защото съм единствения, който е заснел това разграбване и разрушаване на този свят Параклис за Сливналии. И наистина е отчаиващо всичко, което се вижда. За съжаление. Помните ли Параклиса преди неговото разрушаване? Не, аз не съм от Сливен. Съпругата ми е от стар сливенски род и съм слушал много за това място, какво е било за всички сливнали, когато се зададе Георгиовден, какви празници са ставали тук. Само се спомням, че Параклиса беше абсолютно обновен и стегнат, тук въобще с целия комплекс. И тук е големия парадокс, че по време на комунизма са постарали да направят нещо и да го стегнат, а пък в първите години на демократичното развитие се допусна под носа на града да се извърши този вандалски акт. Това наистина много ме озадачава. През всичките тези 9 години съм се чудил защо се допусна това нещо. Подозирах и някакви интереси. Знаете каква беше практиката. Нещо, за да се обезцени, се оставаше да бъде разграбено. Но до ден днешен нищо ново не се е появило тук, така че просто все още недоумявам каква беше причината да се допусне това разграбване. Аз не знам дали трябва да се търси някаква персонална вина. Тогава, като човек, който е ангажиран с обществените проблеми, се помъчих да сигнализирам където трябва, и в метрополията ходих, и в общината. За съжаление, навсякъде вдигаха ръце. Сигурно от вашите интервюта с тези хора, които бяха тогава на такива възлови позиции, става ясно каква е била причината. Аз пак се радвам, че общо взето тази постройка
изглежда нещо е проговорило в хората, че църква така не се събаря. Може да бъде спасена. Да, и е позапазена общо взето като конструкция. Може би с малко усилие може да се възстанови наново. Аз, понеже, както ви казах, не съм идвал 9 години, откакто заснех онзи филм и очаквах, че всичко е изравнено с земята, но все пак има нещо останало. Не намерихме отговор на въпросите, които се зададохме. Филмът нямаше това за цел. Няма и да правим коментар на това, което видяхме, чухме. Накрая искаме да ви предложим този надпис. Виждате от кога датира. От 1934 година. Кадрите са заснети от Тодор Терзиев през 1993 година. В наши дни е останал само паметникът, плочата с надписа е разбита. Кадрите са уникални. Искаме те да бъдат заключение на филма. Искаме всички вие, нашите зрители, да се замислите. Друга циганка нещо, всичко знае тези циганяни. Циганка си им прави, не обикновено. Виждате цигани, всичко е изпоказано. Всичко е спрямо, аз така Зварено ли? Да, стена. Намерим някой перончето. Чешмичийски. Най-малята църквата е това. Тук е хубаво тоже да снеш. Ще слезем вътре, ще влезем. Надписа на ти. Надписа ще Какво пише, значи? Знам. Граждане на мисли за работа за... Леко става. Аз първо ще